Здравейте, уважаеми ученици! 39-ти урок от поредицата Матурата на фокус ще бъдете с мен, Русица Игнатова, учител по български език и литература от 18-то средно училище в град София. Днес ще продължим да преговаряме особеностите на стихотворенията на Атанас Далчев и пунктуационните правила. Ще разгледаме две от най-знаковите стихотворения на Далчев. Това е Прозорец и Книгите. А по-български ще си припомним пунктуацията в простото изречение. Да започваме. Стихотворението, което е на фокус, първо е Прозорец. Прозорецът е един от най-запомнящите се образи в творчеството на Далчев. Освен че е заглавие на стихотворението, то е и заглавие на първия самостоятелен сборник на поета, който той издава съвсем млад, едва на 22 години, през 1926 година. Интересно е, че заглавие на стихосбирка, в която присъстват зловещи картини с разпаднали се идентичности, къщи, памет, социални и пространствени връзки, точно творбата, която е подобна на сън, на приказка и дава наименованието. Запомнете тази особеност. Въпреки, че стихотворението не е фокусирано върху безсмисления живот на съвременния човек, като другите текстове от периода и стихосбирката, то носи немалко от техните типични особености. Първо, по отношение на езика. За да се различи от символизма, Далчев в това стихотворение включва думи, които биха били неуместни за символистите. Стъклото, например, използвана е формата къщя вместо къщите. При Далчев в този текст присъствието на предметите, както и в другите стихотворения, не е битовописателство. Те имат своя метафоричен смисъл, своята философска задълбоченост и въпреки, че много от тях, като прозореца, вратата, къщата, се повтарят в отделните стихотворения, значенията им във всеки един текст не са едни и същи. Характерна особеност на Далчев е да въвежда и прозата в поезията. Тук също лесно можем да я откроим тази специфика. В Прозорец стихотворението напомня на вълшебна приказка. Заглавието също е характерно за заглавията на текстовете в стихосбирката. Акцентира върху вещния свят. Той е реален, обозрим предмет. Състои се от една дума, която се повтаря цели 12 пъти в първата стихосбирка на поета. Думата прозорец, запомнете, в този текст обаче има само в заглавието. А в стиховете само веднъж е употребена и то чрез синекдохата – стъкло. Основната тема на стихотворението се свързва с начина, по който съвременният човек може да избяга от сивотата и от самотата на ежедневието. Защото светът внушава творбата, може да бъде и друг. Не мрачен, не скучен, а приказен, лъчезарен, красив, макар и само във въображението или пък в спомените. Мотивите са реалността и въображението. Мечтателният, чист детски поглед към света е пътят към спасението на съвременните хора, внушава текста. Следването на мечтите, щастливите спомени са други мотиви. Но цялата тази приказка се оказва в край нетрайна, мимолетна, т.е. която отминава много бързо. Да разгледаме композицията на стихотворението, за да проследим как гради смисъла си. То се състои от 7 четиристични строфи. Въвежда директно в картината. Снежна зима, а лирическият говорител наблюдава през стъклото на прозореца навън и постепенно попада в някакъв друг свят, различен, приказен,
явява се образът на посребрената Бяла гора. Изниква споменът за братчето и сестричето му, прегърнати дечица, споделили всичко с невинните си и чисти сърца. Светът се променя, а сребърният блясък в него говори за тази невинност, доброта, за любовта. В първата строфа образът на прозореца присъства чрез синекдохата стъкло, но веднага е посочено, че то не е сякаш същото. То се оказва огледално отражение на други светове. На него се рисуват мечтите, спомените на лирическия говорител. Пространството още в първите стихове се променя магически. Не обикновената обстановка, а сребърен път сред посребрената Бяла гора. В приказките гората обикновено се свързва с изпитанието. Именно през нея преминават самички братчето и сестричето. Но къде са тръгнали двете деца така? Не е ли опасно, както в приказката за Хензел и Гретел? Децата са приказни герои, но приказката е преобърната. Те не са изгубени, нито застрашени, защото попадат в един прекрасен свят на доброто, където е напълно безопасно. Няма вълци, нито има ветър. Не е ли това мечтата на всеки един да е защитен, да избяга от реалния свят, от неговата делничност или пък конфликти, да среща абсолютната чистота във взаимоотношенията с другите, а сърцето да не е изгубило вярата в чудесата? В такъв свят са възможни вълшебствата. Затова децата търсят птицата с златни пера, символ на щастието, което може да възкръсва и да живее вечно. И децата откриват тази вълшебна птица, което недвусмислено допълва усещането, че сме в света на чудесата. Усещането е възторжено, а това се подсилва и чрез движенията, трепета, символиката на числата. Птицата е открита на седмия ден. Седем е число на хармонията, а е пък и на детската възраст. Чрез цветовете сребърният свят преминава в златен, ален, което говори за силните чувства. Точно тук е кулминацията. Цветовете, движенията носят много силна емоция. Вълшебната птица пък се оказва самото слънце, което е символ на топлина и живот. Чудото се е случило. Птицата е намерена. Слънцето изгряло. Но с изгрева настъпва новия ден, който разрушава илюзията, разтапя образите по стъклото, които са родени от въображението. Прозорецът вече не е вълшебен екран. Връща функцията си на пропусклива преграда и дава възможност да видим реалността. Какво става навън? Изникват къщята и сплува познатият път. Илюзията, както е дошла неочаквано, така е изчезнала. Човекът се връща към реалното. Това е естествения ход на живота, внушава текстът. Но дълбоко всеки от нас живее детето, което копне и вярва в приказните светове. Да повторим отново основните образи, за да ги запомните по-лесно. Прозорецът, за който вече говорихме. Напомням, че при Далчев няма фотографски натурализъм. Децата, братчето и сестричето в умалителна форма, които са заедно въплъщение на красотата на детския спомен, на търсачеството, добротата, мечтателството на детето, но и на дълбоката същност на лирическия говорител. Пътят, който има две измерения. Път към мечтите, спомените, чудото и познатият път на баналното и самотно съществуване. Пространството в стихотворенията на Далчев е от много важно значение за внушенията им. Тук то е представено чрез пътя, къщите и гората, приказното място, сребристо, блестящо. Важен образ е и вълшебната птица. Той се запомня лесно. Напомня на митологичната птица Феникс, която почти всички версии на мита се свързва със слънцето и символизира прераждането, защото въпреки, че изгаря, се възражда от пепелта. Отново млада, отново силна.
Какво е характерното за лирическият герой? Той наблюдава света. Виждаме картините през погледа на очите на лирическия говорител. Може да вникне зад привидното, да го преживее, а въображението му и изострените му сетива показват, че е съхранил детските си възприятия. Лирическият говорител сякаш вярва в чудото на прераждането. Както децата на силата на човека да преоткрие доброто у себе си. Бяга от реалността, но накрая е принуден отново да се завърне в нея. След красивата приказка, която отстъпва на реалността в развръзката, ще преминем към един много по-различен във внушенията си текст, в който лирическият говорител е изгубил детските си сетива. Как ли? Оставил се изцяло да бъде погълнат от света на книгите и от знанието. Ще разгледаме стихотворението «Книгите». То е създадено през 1926 година и е посветено на Константин Гълъбов, известен професор в Софийския университет, филолог, писател, публицист, който задълбочено е анализирал творчеството на Атанас Далчев. Стихотворението е отпечатано в Далчевата стихосбирка «Стихотворения» 1928 година. Определя се и като философско стихотворение, защото представлява художествено обобщение за живота на този, който е устремен към знание, но е пропуснал истински значимото в живота си. Заглавието му е кратко, отново само от една дума. Отново се свързва с реални предмети, книгите. Темата е познанието като окови за човека, като самота за духа. И мотивите в него са следните. Книгите и познанието дават мъдрост на човека, но го отдалечават от реалния живот. Обричат го на самота, на живот без любов, без значими събития. Пътят на познанието е безкраен. Той отнема енергията на човека, обсебва го и го отчуждава от другите и света. Стихотворението композиционно можем да го коментираме сега. Състои се от 4 четиристишия. Нека проследим композицията. Първата строфа се въвежда образът на лирическият аз. Интелектуалец, обсебен от жаждата за познание и дейнем и нощя, вгледан в разтворената книга. Втората строфа представя един живот, отдаден на знанието, но изпълнен с житейска умора, от безкрайните усилия и с чувство на неудовлетвореност. Третата строфа стига до равносметката, че такъв модел на живот води до самота, до отчуждение. Героят определя живота си като глух и пуст. Четвъртата строфа представлява пуанта и има функция на кулминация в текста. Лирическият аз изпитва силна болка от пропуснатото, от преминалия без любов живот и го изразява емоционално. До мене ти не стигна никога, озов на любовта. И аз изгубих заради книгите живота и света. Творбата е изградена от два централни образа. Лирическият аз, интелектуалецът, който осъзнава, че заради знанието пропуска истинския живот, че остава никому ненужен, но не може да промени участта си. Вторият образ е на книгите, като се оказва, че те също могат да те обсебят, да те държат в плен. Можем да си спомним подобен мотив, как разработва Сервантес, тъй като знаменитият му герой Дон Кихот е изцяло погълнат от рицарските романи и така загубва разума си. Но за разлика от Дон Кихот, който се впуска в приключения, героят на Далчев е пасивен. Дори интелектуалната му активност е лишена от смисъл или резултат. В своето творчество Атанас Далчев поставя акцент на празнотата и абсурда на съществуването. В безсъбитийното време човекът напълно се е обезличил и с болка осъзнава това. Тези образи в неговата поезия му отреждат място сред най-ярките представители на модернизма от 20-те и 30-те години на миналия век, но от друга страна те звучат и много съвременно. Сякаш Далчев е предчувствал какъв ще е живота след около 100 години.
на нас, на съвременните хора, които сме изкушени от интернет пространството, което често трупаме информация без дълбочина, без осмислене, а резултатът от това е разпад на паметта, липса на критичност, на романтичност, на истински емоционални преживявания. Колко съвременно звучи Далчев, нали? И сега дойде ред на тестовите задачи. Условието на първата задача е следното. Кой образ е общ за стихотворенията Прозорец и книгите? А. Книгите. Б. Прозорецът. В. Птицата. И Г. Залезът. Помислете добре. Верният отговор е В. Птицата. Спомнете си как протича времето в книгите – монотонно, предсказуемо, повтарящо се, представено чрез птиците и техния полет. Прилитат и отлитат птиците, изгрява ден, залязва ден. Втори въпрос. Коя опозиция не е характерна за прозорец? А. Настояще минало. Б. Природно-социално. В. Любов-дълг. И Г. Приказно, реално. Отговорът е във В. Любов дълг. Подобна опозиция можете да откриете в романа на Димитър Талев, например, в Железния светилник я има, но тук тя не съществува. Преминаваме към третия момент от днешния урок. Припомняне на правила, свързани с пунктуацията в простото изречение. Припомням, че в простото изречение запетаята служи за отделяне на еднородни и на обособени части, на вметнати думи и изрази, обращения между метия частици, както и на присъединителни конструкции. Ще разгледаме днес първия случай. Еднородните части. Без съюзно свързаните еднородни части винаги се отделят с запетая. Пример. Утре ще си купя мандарини, ягоди, портокали, лимони. Виждате? Отделянето с запетая. Съюзно свързаните еднородни части се отделят с запетая, с изключение на случаите, когато две еднородни части са непосредствено свързани с съюзите и или. Примери. Жената не усети ни неудобство, ни съжаление. И втория пример. Връщахме се от обучението по двама или по трима. Ето виждате две еднородни части. И в случая не поставяме запетая. Ето следващия пример обаче. Можем да се върнем или в понеделник, или във вторник, или в сряда. И утре ще си купя и мандарини, и ягоди, и портокали, и лимони. Тук еднородните части са повече от две, затова само пред първото или и пред първото и няма запетая. Между другите виждате, че запетаята е поставена. За еднородни части, свързани с еднократно употребени съюзи и или, важат следните правила. Много важно правило. Кога се пише запетая пред тях? Пише се запетая пред съюзите и или, когато след първата еднородна част следва обособена част. Подготвих документите, удостоверяващи собствеността. Ето обособената част. Поставяме запетайка след обособената част и не се интересуваме, че след това имаме и. И документа за платени данъци. Вижте случай, в който имаме запетая преди. Пише се запетая пред съюзите и или, когато след първата еднородна част следва вметнат израз, изискваш отделяне с запетая. Пример. Сестра ми от една страна изисква отделяне с запетая и приятелката ми от друга ме подкрепеха тогава. Пише се запетая пред съюзите и или, когато след първата еднородна част следва обращение. Вземи си раницата Митко.
обращението изисква запетая или някакъв по-голям сак. Пише се запетая пред съюза или, когато е втора съставка от двойните съюзи. Ли или, дали или. Имот ли се искали? Втора съставка или къщи. Сън ли бе? Втора съставка или. Или илюзия това. Вторият случай, който ще разгледаме в днешния урок, са вметнатите думи и изрази. С запетая се отделят вметнатите думи и изрази, които в други случаи могат да функционират като части на изречението. Такива са. Съветвам ви да ги запомните. От една страна, от друга страна, първо, второ, трето, обратно, напротив, изглежда, да речем, да кажем. Значи, разбира се, между другото, естествено, за съжаление, честно казано, казано по друг начин и други. Ето примерите. Ти изглежда, харесваш този стил. Ето имаме вметната дума. Отделяме я с запетай. С тази рокля тя изглежда чудесно. В случая нямаме вметната дума, имаме сказуемо и то не се отделя с запетай. Т.е. трябва да анализирате внимателно. Още един пример. Това, между другото, е много добра идея. Вметнат израз отделяме с запетай. А сега да обърнем внимание на втория случай. Вметнати думи и изрази, които не се отделят с запетая, кои са те? Такива са думи и изрази, които се използват само като вметнати в изречението. Отново трябва да ги запомните. Такива са всъщност, впрочем, може би, наистина, според мене, обаче, например, действително, по всяка вероятност, следователно, навярно, като чели, сякаш в края на краищата и други. Примери. Какво правеше, впрочем, там по това време на деня? Представете си, например, някои радостни моменти от детството. Според мен, виждате, не се отделя с запетая, ти ще се справиш още по-добре следващия път. А сега да проверим какво сме научили. Първа задача. В кое изречение е допусната пунктуационна грешка? А. Ози ден на балкона ми внезапно кацна една малка, но много красива птичка. Б. Старата амфора, съхранявана в музея, разкрива неподозирани факти от миналото на селището. В. Развивайки постоянно своите социални умения, всъщност всеки млад човек се подготвя за промените в обществото. И Г. Последното изпълнение в конкурсната програма, за съжаление, беше отложено за следващия ден. Помислете. Отговорът е Г. Последното изпълнение в конкурсната програма, за съжаление, беше отложено за следващия ден. Ето тук имаме пропусната запетая. Обърнете внимание и на В. Виждате, всъщност е от думите, които не изисква да се отделят с запетая. Пред всъщност, тук запетаята е заради обособената част. Втората задача, в кое изречение е допусната пунктуационна грешка. Над притихналото в мрака планинско село яростно зави ураганен вятър. Б. Зарадвано от неочаквания подарък, детето силно прегърна своята майка. В. Мъжете, седящи край огъня, протягаха измръзнали ръце към пламъците. И Г. Ние, честно казано, положихме доста усилия при подготовката за изпита. Огледайте пунктуацията. Отговорът е А. Над притихналото в мрака планинско село яростно зави ураганен вятър. Тук имаме
една излишна запетая. Но да обърнем внимание на Г този пример, защото там имаме случай с вметнатия израз. Честно казано, спомнете си, че е той от тези, които трябва да бъдат отделени с запетаи. В случая правилно е отделен с запетаи. С това завърши днешния урок. Скъпи ученици, ако имате необходимост от справки по разглежданите моменти от урока, знаете, само надежни източници, вашите учители, официален правописен речник и езикови справки на посочения телефон и електронен адрес. Бъдете здрави!